И здравейте всички хора! Сега ще ви покажем как може да се направите лук от въжи и една пръчка. Ето ни е нашата правителка, както се казва. Ето едно въже и самата пръчка, тази огърната пръчка, която също ще използваме за самият лук. Да. И започваме, трябва да ми се стенти. Вайло, ела тук. Иво! Иво си още. Пръчката, че ще навивам. Ей, така ми я дръж. Така, сега започваме да навиваме за въжето, като първо ще вършим това крайче за... Ама няколко пъти. Трябваше няколко пъти, ама. Сега ще вържим на пандела. Не. Така че няколко пъти ще вържим. Да не може да... Имате 2 минути и 54 секунди. Много малко бе. Няма място. Там, аз мога да не познавам. Там. Сега продължаваме да... Правите лъка. Аз малко ще клекна, хора, сори, ама ма болят краката от часове, за да опитваме да направим този клип. От 2 часа. Ари! Ивайло! Ох, Ивайло, вижда се на кадъра! Така. Съжалявам, аз може да съм закрила. Нищо. То Ивайло по-хубаво го закриш. Мисля, още чакай малко, бе, не махай, бе, трябва още да не навиваме. Да, и после от другата страна. Малко трудно става, обаче какво ще прави. Малко бавно. Да. Да не полезна е така, ако направим. Мале, ви колко направихте и ви? Чакайте, това е на Ерик въжето. Нищо, после ще го отвържиме. Къдека на връв? Ти ще дойдеш ли при нас? Не искам. Не, няма да дойде пък. Никой не иска да е. Никой не искаме. Чакай да снимаме, бе. Никой ще не виждат. Гледай, минута остана вече. Сега сме готови. Само още малко трябва да го направим. Почти са готови. 53 секунди. Давай, бе! 30 и няколко секунди ви останаха. Получи ли се? И добре, това е, хора, чао.